Искам да ви представим един наш ето ваучер. Примерно той може да бъде на 100 лева, 200 лева, може за 10 000 лева, разбира се, няма да ви върнем. Но при нас може да направите подарък. Един хубав сервиз или само една чаша, чайник чаша с слончета, котенца, писанки. Може да изберете също този ваучер да включва и някой чай. Примерно, аз обожавам един много интересен, ето го, Тай Лапсанг Сучонг. Той е китайски чай, който има аромат на пушено и много си отива, да кажем, с уиски. Хората, които обичат да пият уиски, със сигурност ще харесат този чай. Опушен аромат, уникален. Аз никога не бях виждала такъв чай. И кой друг мога да ви покажа, примерно, драконът на късмета. Както виждате, имаме богато разнообразие на чайове. Но с това не се свършва. Може да направим и една подаръчна кутия с бомбони. Естествено, вие може също да го използвате и в нашия онлайн магазин на momenti.bg. Благодаря ви за вниманието!